Алелуя! Колко сме в очакване на това, което прави Святия до днес. Толкова е красиво днес, като една палитра от красоти са тук събрани на едно място. Толкова е красиво. Всяка една от вас е толкова красива, толкова е нежна. И днеска много се радвам да бъдем заедно. Готови ли сме да приемем Божие Слово? Искам да ви кажа, че аз днеска много се гордея с всяка една жена. Вие избрахте да бъдете в най-доброто място. Това е в Неговото присъствие, в Неговата слава. Толкова е красиво, принцеси, Божии дъщери. Абсолютно всяка една от вас е толкова специална. Знаете ли, Бог даде много внимание, когато направи Ева. Наистина сложи много внимание, много внимание. С всичките детайли, с всяко нещо. Знаете ли, много сложи от себе си там. Наистина беше много нужно жената да се появи на земята. Хайде, колко смяташ за нужно ти да бъдеш тук днес? Колко смяташ за нужно ти да живееш днес на тази земя и да кажеш, аз съм важна, аз съм ценна, аз съм толкова специална за земята и аз ще управлявам и ще ходя в призива и в съдбата, с която моя Бог е начертал за мен. Халелуя! Колко от нас сме готови да чуеме Божие Слово, аз днес ще дам пълното време на днес една моя любима жена. Жена, която много обичам и много почитам. Това е пророк Валерия. И днес тя ще ни послужи. Готови ли сме да чуеме пророчески слова? Готови ли сме да преживеем на ново ниво Божието присъствие? Готови ли сме да разгърнем себе си и да кажем, Господи, аз съм тук, за да мога да те чуя, да те разбирам. Но не само това, Господи, аз искам да изпълня целите и намеренията, които ти имаш за мен. Защото аз не се виждам като просто жена, която живее на земята толкова обикновено. Кажи, аз се виждам като жена, която влияе на земята. Защо? Защото си ме създал да влияя. Защото си ме създал с управление. Като си ми положи отговорност. Аз ще представя пророк Валери и Славка, докато дойде, ще ни привежда. Моля, заповядайте. Halleluja. Yes, God zegen ons allemaal. Бог да ни благослови всичките. Amen. God zegen ons allemaal. Бог да ни благослови всичките. Welkom vanavond in de aanwezigheid van God. В присъствието на Бога. Want Hij is hier in deze plaats. Той е тук сред нас. Nogmaals. Още веднъж. Ja, kom maar. Nogmaals. Още веднъж. Begrijp ik аз това, което разбирам, dat wij met z'n allen dat nogmaals begrijp ik още веднъж разбрах waarom tongentaal защо имаме езици, на говорене на езици. Ondanks tongentaal ondanks няма значение, че нали, съществуват езиците на Божия език. Verstaan wij elkaar in de geest. Ние се разбираме в духа. Amen. Dus ik begrijp. Аз разбирам. Ik begrijp geen Bulgaars. Аз не разбирам български. Maar ik begrijp wel. Но аз ви разбирах. Dat de Heilige Geest hier is. Че Святия Дух е тук сред нас. Ik ervaar de... Halleluja. Halleluja. Ik ervaar de energie. Аз чувствах силата. Zijn aanwezigheid. Присъствието. En de melodie. И мелодията. Bracht mij. Ме водеше. Amen, in de aanwezigheid. В присъствието. En mijn hart is aangeraakt.
И сърцето ми е докоснато. Amen, met de aanwezigheid van God. С пълнота от Святия Дух от Бога. Amen, God zegen ons allemaal. Бог да ни благослови Amen. Всички. Амин. Halleluja. Ik wil alle vrouwen, mooie vrouwen van God hier aanwezig feliciteren. Искам всяка една хубава жена тази вечер да поздравя. Gefeliciteerd met de dag van de vrouw. Честит 8 март, честит ден на жената. Amen. Dat zijn lauwe, lauwe applaus. Това е много мързеливо, по-силно пляскайте. Amen. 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 Wij moeten waarde hebben aan onszelf. Трябва да се ценим самите нас. Wij moeten weten dat wij waardevol zijn. Трябва да знаем, че сме ценни. Wij mogen zijn. Ние можем да сме, има такава дума. Ние можем да съществуваме, да сме тук. Amen. We zijn belangrijk voor God. Ние сме много важни за Бога. Amen. Laten wij de Heilige Geest een groot applaus geven. Да дадем много аплауз за Святия Дух. Want силно. Hij is hier. Защото Той е тук. Hij is hier. Hij is hier. Той е тук. Hij is hier. Halleluja, Hij is hier. Geef Amen. Hem een groot applaus. Laten we voor Hem opstaan. Sta Tenete. Op voor Hem. Halleluja. Halleluja. En begin Hem te bedanken. En mu blagodarete. Amen. Dank Hem. Dank Hem. Blagodarete. Want Hij is hier. Want Hij is hier. Dank Hem met jouw eigen woorden. Благодари му с думите, които можеш. Amen, dank Hem. Zeg Hem dankjewel, Heilige Geest. Святи Дух. U bent hier in deze plaats. Ти си тук, на това място. Dank u wel voor uw aanwezigheid. Благодаря ти за присъствието ти. And dank you well, O Father. Благодаря ти, Татко. For what you have done. Това, което ти ще направиш. Благодаря ти. Amen. Het is heel belangrijk. Много е важно. Heel belangrijk. Om vanavond тази вечер, te ontvangen да приемем, wat van de hemel is каквото е от небето, hier op aarde. Тука на земята. Wat is de aarde? Какво е земята? De aarde. Земята? Ik zal nog een keer zeggen. Het is vanavond тази вечер, heel belangrijk. Много е важно. Luister, heel Чуйте, belangrijk. Много е важно. Zeg degene naast je. Кажете на всеки до вас. Vanavond, тази вечер is het heel belangrijk. Много е важно. Dat jij ontvangt. Да, че ще приемеш. Dat jij ontvangt. Да приемеш. Van de hemel. Sorry, de? Van de hemel. От небето. Hier op aarde. Тук на земята. Halleluja. Wat van de hemel is, каквото е от небето, dient op de aarde vallen. То пада на земята. Wat van de hemel is, каквото е от небето, dient vanavond, тази вечер, op de aarde vallen. Ще дойде на земята. Aarde, земята, van ons hart. Земята е нашето сърце. Niet op de grond. Niet, не земята. Maar in de aarde van ons hart. Но в почвата на нашето сърце. Van, wat van hem komt, защото това, което идва от него, moet in ons hart komen. Трябва да слезне, да влезне в нашето сърце. Dus vanavond, тази вечер, laat niets, не позволявайте, jou storen, никой да ви притеснява, да ви взима вниманието, om te ontvangen, за да може да приемате, in de aarde van jouw hart. В почвата, в сърцето. Amen. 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 God zegen jullie. Бог да ви благослови. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Wij mogen zitten. Може да седнем. Halleluja. Heilige Geest van God. Святи Душе, ik dank Боже, u. Благодарим ти. Omdat u hier bent. Че си тук сега. Vader 2 of 3. Господи, двама или трима. Zijn hier. Са тук. En wij geloven. И ние вярваме. Dat er meer. Че още повече. Geloven. Dat u hier bent. Че ти си тук сред нас сега. Laat uw wil geschieden, Heer. Laten. Laat uw wil geschieden. Да бъде волята ти. Hier op aarde. Тука на земята. Amen. Amen. In Jezus Christus naam. В името на Исус Христос. Amen. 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 Да изчакаме ли още да дойде тя или...
kunnen wij zo beginnen? Ik ga jou helpen totdat je kan. Oké. Ik heb het in het Engels. Аз съм се приготвила на английски, но аз говоря по-добре холандски. Но дъщеря ми говори и английски, слава на Бога. Ja, dan ga ik allebei. Yes. Ja, we kunnen het in het Engels doen. Oké, okay, thank you Jesus. Halleluja. Amen. Amen. Ik zal het zo zeggen. Така ще го кажа. Ik stond vanochtend, ik werd wakker. Аз тази сутрин се събудих. En de Heilige Geest begon met mij te spreken. И Святия Дух ми проговори. Hij begon met mij te spreken. Той ми каза. Over geloof. Той поговори с мен за вярата. Amen, geloof. Amen, вярата. Ik hoop dat jij vanavond. Надявам се ти тази вечер. Meeneemt. Да вземеш. Meeneemt. Да вземеш. Wat God wilt. Каквото Господ иска. Vanavond voor jou. Тази вечер той за теб. Weet je waarom? Знаеш ли защо? На jaren. От след години. Ervaring. Да имам опит. Om het woord van God te brengen. Да казвам думата на Господ. Ik sta stil. Винаги тук се замислям. Om te denken. За да замисля. Waarom komen wij eigenlijk samen? Защо ние се събираме? Staan jullie, vragen jullie dat soms af? Вие някой път чуете ли се това? Waarom komen wij samen? Защо се събираме? We komen samen. Събираме се. Om God te ontmoeten. За да се срещнем с Господ. Hem te aanbidden. За да се покланяме на Него. Maar hij heeft wel ook iets. Но той има също. Dat hij ons wilt geven. Каквото иска да ни даде. Omdat hij weet. Защото той знае. Wat wij nodig hebben. От какво се нуждаем. Dus er is iets. Значи има нещо. Speciaals. Специално. Dat wij nodig hebben. От което се нуждаем. Dat onze hemelse Vader weet. Който нашия небесен татко знае. En hij wil. И той иска. Het aan ons geven. Да го даде на нас. En wij. И ние. Moeten in de geest. Трябва в духът. Luisteren. Да слушаме. Begrijpen. Да разбираме. En zeggen. И да казваме. Dit is voor mij. Това е за мен. Vanavond spreekt de Heer met mij. Тази вечер Господ говори с мен. En ik neem dit mee. И аз го взимам със себе си. Ik laat het niet hier. Няма да го оставя тук. Ik laat het niet op Няма de grond. Да го оставя тук на земята. Ik neem het. Аз го взимам. Want dat moet mijn leven veranderen. Защото това трябва моя живот да промени. Amen. Amen. Halleluja. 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 The thema is woman of God, next level. Темата е жена в Господа, ново ниво. Kunnen wij samen gaan naar? Може ли заедно да отидем? Матеус 17. В Матей 17. 20. 20. Ik ga het ook even erbij pakken hoor. Matteus 17:20. Matei 17:20. Dit is het eerste woord. Това е първата дума. Die op mij afkwam. Die дойде при мен. Het zegt. Казва. Of hebben wij het allemaal? Всички намерихте ли го? Amen. Amen. Alles is het woord van God. Всичко е думата на Господ. Amen. Amen. Dus het woord van God is belangrijk. Думата на Господ е много важна. Het zegt. Казва. Omdat jullie zo weinig geloof hebben. Поради вашето маловерие. Antwoordde Jezus. Господ им каза. Als jullie geloof zoveel kracht heeft. Защото истината ви казвам, ако имате вяра. Als een mosterd zaadje. Ако имате вяра в колкото синапова зърна. Dan kun je tegen deze berg zeggen. Ще речете на тая планина. Ga weg. Премести се. En dan gaat hij weg. И тя ще се премести. Dan is niets onmogelijk voor je.
И нищо няма да ви бъде невъзможно. Амен. Амен. Дамес, herhaal met mij. Повторете след мен. Niets is onmogelijk voor je. Нищо не е невъзможно за теб. Амен. Амен. Wij kunnen een geloof hebben. Ние може да имаме вяра. Zo klein. Толкова малка. Als een mosterdzaadje. Като синапово зърно. Maar als wij zeggen. Но ако ние кажем. Tegen een hele grote berg. На една планина. Die grote berg. Тази голяма планина. Kan welke situatie dan ook zijn. Може да е някаква ситуация в твоя живот. Maar die grote berg. Но тази планина. Die in ons weg staat. Die пречи на нас. Als jij geloof hebt. Ако ти имаш вяра. Zo klein. Толкова малка. En als jij zegt. И ти ако кажеш. Berg. Планина. Zo groot dat je bent. Толкова и да си голяма. Ik zeg je nu. Аз сега ти казвам. Ga weg. Премахни се. Dat betekent. Това означава. Ons geloof. Нашата вяра. Die niet alleen maar te geloven. Не е само за да вярваме. Ja, ik geloof. Да, аз вярвам. Maar ons geloof. Но нашата вяра. Dient te bewegen. Трябва да се движи. Ons geloof. Нашата вяра. Dient te spreken. Трябва да говори. Want het zegt. Защото казва. Als jullie geloof. Ако вашата вяра. Zoveel kracht heeft. Толкова сила има. Als een mosterdzaadje. Както лепово зърно. Dan kun je tegen de berg zeggen. Тогава ти можеш да кажеш на планината. Махни се. En dan gaat hij weg. И то ще се премахне. Volg mij vanavond. Следете ме тази вечер. Want ergens moeten wij naartoe komen. Защото ние трябва да стигнем някъде. Amen. Amen. In the English. In English. По-английски. It said. Faith moves mountains. Вяра може да премести цяла планина. Zeg het met mij. Кажи faith с мен. Move mountains. Faith moves mountains. Да. Вяра може да премести планина. Faith move mountains. Вяра може да премести планина. Кажете го и вие. Вяра може да премести планина. Okay. Moves. Премести. Moves. Премести. Премести. Да. Окей. Say it with me. Премести. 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 Faith moves mountains. Вяра мести планина. Премества планина. What will God aan ons zeggen? Какво иска Господ да ни каже? Faith. Вяра. Have to move. Трябва да може да мести. Faith can be faith. Вяра може да е вяра. But faith have to move. Но вяра трябва да мести. When faith moves. Когато вяра мести. Then can something happen. Тогава нещо може да се случи. We understand this. Разбирате ли го? Faith have to move. Вярата трябва да се мести. If the faith not move. Ако вярата не се мести. The faith is faith. Вярата е само вяра. The faith is faith. Вярата е вяра. Ik zal het in het Nederlands zeggen. Mm-hmm. Geloof is geloof. Вярата е вяра. Zonder beweging. Без да се движи. Dus. Затова. Er kan een berg zijn. Може да е планина. Maar die berg moet weg. Но планината трябва да се премести. Maar de berg kan jouw situatie zijn. Планината може да е твоята лична ситуация. What do you? Какво ще направиш? Met jouw situatie. С твоята ситуация. Vanavond. Тази вечер. Spreekt de Heilige Geest. Святия Дух ти говори. Speciaal met vrouwen. Святия Дух тази вечер говори на жените. Omdat vrouwen. Защото жените. Zijn anders. Са други, различни от мъжете. Vrouwen reageren anders dan mannen. Жените реагират по друг начин. Okay, als vrouwen. Ако жените. Zeg maar. Например, grote situatie ziet. Има голяма ситуация пред нея. Vrouwen, zoals wij over algemeen gemaakt zijn. Ние жените така сме направени. Gaan we eerst in onze emoties. Първо ще почувстваме нашите емоции. Amen, zijn wij hier? Тук ли сме? Тук ли сме? Amen. Amen. Vrouwen gaan zich zorgen maken. Ние жените се притесняваме и се тревожим. Okay, maar vanavond. Но тази вечер. Ja.
Vanavond. Тази вечер. Ела. Oké, dankjewel. Amen. Oké. Faith moves mountains. Your faith. Твоята вяра. Has to move you. Трябва да те раздвижи. Do you have faith? Имате ли вяра? How many women here have faith? How many women? How many women? Okay, let your faith move. Let your faith do something. Let your faith do something. Нека вашата вяра да направи нещо. Your faith have to move you. Твоята вяра трябва да те раздвижи. Where to another level? Така минаваш на другото ниво. What's your situation? Каква е твоята ситуация? In what situation you are now? В каква ситуация си сега? You can in every situation. You can be in every situation. Може да попаднеш на всяка ситуация. That's not the worst. Това не е най-лошото. What important is? Това, което е най-важно. Your faith. Твоята вяра. To bring movement. Да донесе раздвижване. Your faith. Твоята вяра. Our faith. Нашата have вяра. Have to bring movement. Трябва да носи движение. Amen. Say to yourself, you are so special. Кажи на себе си, ти си толкова специална. I'm special. Аз съм специална. Because God has chosen me. Защото Бог ме избрал. To move me. Да ме раздвижва. By faith. Чрез вяра. Amen. Amen. By faith. Чрез вяра. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Благодаря ти, Исус. Hallelujah. Hallelujah. And now faith, faith moves. Вярата раздвижва. Faith has to move. Тя трябва да се движи. Who can we? Как можем? Put our faith in movement. Да поставим вярата си в движение. Who can we? Put our faith in movement. Как поставяме вярата си в движение? The only way. Единственият начин. That we can put our faith in movement. По който можем да поставим вярата си в движение. By. Е чрез. The Holy Spirit. Святия Дух. It's necessary. Важно е. That we are connected. Да сме свързани. With the Holy Spirit. Със Святия Дух. Because if we have faith, защото ако имаме вяра, and we believe in God, и вярваме в Бог, we believe in Holy Spirit, вярваме в Святия Дух, He is the one, той е този, that will lead us, който ще ни води, in faith, във вярата, to bring our lives, за да доведе живота ни, there where God has calling us for, в това, което Бог ни е призовал. Hallelujah. Okay, the faith. Can we go to Matthew 4? Нека да отидем в Матей 4. Matthew 4, 1. Матей 4, and 2. Стих 1 и 2. I am so excited. Толкова се вълнувам. Because God, the Holy Spirit, защото Святия Дух gave us. Ни даде woman, на жените, all the woman here, всички a special жени, word. Специално слово. I want to ask you to follow me. Затова искам да ви помоля да ме следвате until the end, до край. So you can receive, така че да приемете everything, всичко, every word, всяка дума, that God has for you. Която Бог има за вас. Amen. Amen. Matthew, Матей 4, 4, Matthew 4, Матей 4 глава. It said, там казва, Satan tempts Jesus. Че Сатана изкушаваше дявол, дявол изкушаваше Исус. Дявола? Дявола. Сатан. Then Jesus was led up by the Spirit. Казва се, тогава Исус беше отведен от Духа. I will repeat that. Ще го повторя отново. Because that is very important for us. Това е много важно за нас. Then Jesus was led up by the Spirit into the wilderness. Тогава Исус беше отведен от Духа в пустинята.
to be tempted by the devil. Бъде изкушаван от дявола. I will repeat it. Ще го повторя. Then Jesus was led up by the Spirit. И тогава Исус беше отведен от духа. Into the wilderness. В пустинята. To be tempted. За да бъде изкушаван. By the devil. От дявола. And when he had fasted. И след като пости. 40 days. 40 дни. And 40 nights. И 40 нощи. Afterwards he was hungry. Най-накрая огладня. Now. When the tempter came to him. И тъй изкусителят дойде и му рече. He said. Каза му. The tempter said. Този, който изкушаващия изкушителя. If you are the son of God, каза, ако си Божий син, command that these stones become bread. Заповядай на тия камъни да станат хлябове. What will I say to us? What I will say is that the Holy Spirit, това, което искам да ви кажа, е Святия Дух. Го отведе the Son of God, синът на Бога, in the body of man, който беше в тялото на човек, in the wilderness, отведе го в пустинята, to be tempted, за да бъде изкушаван, by the devil, от дявола. If Jesus, ако Исус, the Son of God, който е Божият син, was led by the Holy Spirit, беше отведен от Святия Дух, and Jesus was in the body of man, и Исус имаше тялото на човек. What does this mean for us? Какво означава това за нас? We are men too. Ние трябва. Men too. Ние също сме хора. Okay. We are people, we are men, human being. Ние сме човешки същества. Jesus came in the human body, Исус дойде в човешко тяло, led by the Holy Spirit, и беше отведен от Святия Дух, and he was tempted by the devil. Беше изкушаван от дявола. The message is, тук посланието е, we are human beings, we are also human beings. Също сме човешки същества. But this is very necessary. И това е наистина много важно. It is necessary for us. Важно е за нас. As a woman being. Като жени. To let us to be led by the Holy Spirit. Да се оставим да бъдем отведени, да бъдем водени от Святия Дух. God will give us instructions. Защото Бог ще so ни даде инструкции. We can know. Така че да знаем. What we has to do, какво трябва да направим? So the Holy Spirit of God, за да може Святия Дух на Бога, can move with us, да се движи с нас. Because faith has to move. Вярата трябва да се движи. We cannot stay, не можем да стоим, or keep staying, и да продължаваме in the same situation. В същата ситуация. The mountain is there. Планината е там. The big mountain. Голямата планина. We see the big mountain. Виждаме я. And we are maybe crying. И може би плачем. Or we are praying to God. Молим се на Бог. So God can move the mountain. Бог да премести тази планина. So God can move the mountain. За да може той да я премести тази планина. But what is important, но това, което е that важно, we have to understand, и трябва да разберем, how we can move, как можем да се движим. I repeat it, ще го повторя. Faith has to move. Вярата трябва да се движи. It is very, very necessary for us, за нас е наистина много важно, to not keep standing, да не продължаваме да стоим, a situation, в ситуации, but it is important, но е важно, to know, да знаем, to follow the instructions, да следваме инструкциите, of God, на Бог, so we can move, така че да се движим, to the next level, в следващото ниво. Hallelujah. Hallelujah. Yes. By 3, Matthew 4:3.
И в Матей, can you repeat it? И в Матей 4:3 казва: И тъй изкусителят дойде и му рече: Ако си Божий син, заповядай тия камъни да станат хлябове. The tempter, изкусителят came дойде to Jesus. При Исус. Jesus was in a body of a human. Беше в човешко тяло. The tempter came to Jesus. Дойде при Исус. Who does the tempter came in a physical body? Как дойде този изкусител в физическо тяло или в духа? In the spirit. В духа. Yes, in the spirit. Да, в духа. The tempter, the devil, дяволът came in the spirit. В духа. Maybe you have read this Bible text many times. Може би сте чели тези стихове много пъти. But did you know? Но знаехте ли? That when the devil came to Jesus, че когато дяволът дойде при Исус, he had no body. Той нямаше тяло. He came in the spirit. Той дойде в духа. And this is what we have to understand. И това е което трябва да разберем. That we are God's children. Че ние сме Божиите деца. But if we don't have Holy Spirit, но ако нямаме Святия Дух, we are in problems. Сме в голям проблем. Your problems, твоите проблеми, your problems will stay there. Ще останат там. Like the mountain will stay there. Както планината остава. It's only when we are led by the Holy Spirit, само когато сме водени от Святия Дух, we can move everything. Може да раздвижим всичко. Okay, we are going. Така продължаваме. I don't believe that Satan came to Jesus in a physical body. Не вярвам Сатана да е дошъл при Исус в физическо тяло. Understand this. Разберете това. If we understand this, we understand that we need Holy Spirit. Ако разберем това, разбираме, че имаме нужда от Святия Дух. To move. Да се движи. In the Spirit. В духа. Jesus. Исус. Talk to the devil. Той говореше на дявола. Thus, if Jesus was talking with the devil in the spirit, така че ако Исус говореше с дявола в духа, that means that Jesus was in the spirit too. Това означава, че Исус беше също в духа. Do we understand how important this is? Разбираме ли колко е важно това? Okay. Jesus answered the devil. Исус отговаря на дявола. With the word of God. Чрез Божието слово. Right? Jesus answered. Исус отговори. The devil. На дявола. With the word of God. С Божието слово. Okay, I will let you know how important the word of God is. Искам да ви покажа колко важно е Божието слово. Okay. We have to let Wij moeten ons laten leiden door de Heilige Geest. Трябва да позволим да бъдем водени от Святия Дух. En de Heilige Geest brengt ons. Ако Святия Дух ни води. In the Geest. В духа. Zeg aan jezelf next level. Кажи на себе си следващо ниво. Begrijp je wat next level? Разбираме ли какво е следващо ниво? Dus als jij kiest, als jij beslist, ако ти избереш, ако om te gaan bewegen, да се движиш, for your next level, за твоето следващо ниво, that betekent, това означава, je wordt geconfronteerd, че ти ставаш конфронтиран, met the devil, с дявола, eerst in the geest. Тоест влизаш в дискусия с дявола в духа. Ik weet niet wat jullie van denken. Не знам какво си мислите. Als je naar your next level wilt. Но ако искаш да бъдеш в следващото ниво. Voor, тогава трябва да се want подготвиш. Want you are confronted. Защото ще бъдеш конфронтиран. For that you move. Преди да се развиеш. Beweeg. Преди да се движиш. The devil zal daar komen staan. Дяволът ще дойде, ще стои там. Om jou tegen te houden. За да те задържи. Om jou op een andere gedachte te brengen. За да те води в други мисли.
is wat wij moeten begrijpen. Това трябва да го разберем. Wij komen samen. Събираме се. Om God te zoeken. Търсим Бог. Maar wij moeten weten wat er in de geest plaatsvindt. Но трябва да знаем какво се случва в духа. Amen. Amen. Oké. Jezus gebruikte het woord van God. Исус използваше Божието слово. Tegen de duivel. Срещу дявола. Amen. Amen. Dus het woord van God. Значи Божието слово. Ik zal het zo uitleggen. Als Jezus op het moment dat Heilige Geest leidde Jezus. Ако Исус в момента, в който Святия Дух го водеше. Jezus bewoog in the next level. Той се движеше в следващото ниво. Vanuit het natuur. От натура или от естество. En hij trad in de geest. И той влиза в духа. En hij zag Satan, de duivel. И там вижда дявола. Ik weet niet of dit komt bij ons. Не знам дали го разбирате това. Hij zag de duivel. Той видя дявола. De duivel probeerde hem op een andere gedachte te brengen. Дяволът опитваше да му внесе други мисли. Wat deed Jezus? Но какво направи Исус? Hij gebruikte het woord van God. Той използваше Божието слово. Wat is het woord van God? Какво е Божието слово? Het woord van God. Божието слово. Als wij de Bijbel lezen. Ако четем Библията. Als wij een woord van de Bijbel gebruiken. И ако използваме това слово от Библията. Het is een woord. Това е слово. Maar. Но. Als iemand komt, ако дойде някой, als de duivel komt, ако дяволът дойде, in de geest, в духа, om ons aan te vallen, за да ни нападне, en je gebruikt het woord, и използваш това слово, want Jezus gebruikte het woord, защото Исус използваше словото, maar in de geest, но в духа, die woord, това слово, is een zwaard, е меч, van vuur, меч от огън. Halleluja! Halleluja. Halleluja. Dus als Jezus така, че ако Исус zijn zwaard uithaalde, беше извадил своя меч. Zo moet je voorstellen. Трябва така да си го представите. Jezus wilde in de geest. Исус се движеше в духа. Bewegen in the next level. Той се движеше в следващото ниво. Hij werd tegengehouden. Той бива задържан. En de vijand, de duivel begon tegen hem te spreken. Дяволът започва да говори срещу него. Kan je voorstellen? Jezus trok zijn zwaard in de geest. Представите как той вади меча си в духа. Hij gebruikt het woord. Той използва словото. Maar in de geest. Но в духа. Trok hij zijn zwaard. Той изкарва меча. Een zwaard van vuur. Меч от огън. En hij begon met het zwaard. И започва с меча. Aan Satan te zeggen. Да казва на Сатана. Dit zegt het woord van God. Това казва Божието слово. Махай се. Ga weg. Махай се. En dat is wat God wil. Dat Бог wij beginnen така, че ние да confronteren de situatie te confronteren, degene die voor ons staat te confronteren, този, който стои срещу нас, wie ons wil dwarsbomen, този, който иска да ни задържа, amen, de vijand, врагът ни, amen, vrouwen, stop met rennen, wegrennen, така, че спри да, en huilen, и да се криеш. Omdat wij vrouwen zijn krachtig. Защото ние жените сме силни. Amen. Wij vrouwen zijn krachtig. Ние жените сме силни. As het woord van God. Ако Божието слово. Uit ons mond komt. Излиза от нашата уста. Het komt uit met vuur. Идва с огън. Met vuur. С огън. Halleluja. Halleluja. En die vuur. И този огън. Dat moet Satan verteren, vernietigen tot niets maken. Премахва и унищожава напълно Сатана. Amen. Dus wij moeten hem, wij moeten vuur zenden, het woord zenden. Така че ние трябва да му изпращаме този огън и това слово. Hij zal weggaan. И той ще се маха. In Jesus Christus name. В името на Исус Христос. Amen. Zeggen met mij next level. Кажете следващо ниво. Amen. Next level. Следващо ниво. Amen. Vrouwen, zijn wij klaar om te gaan naar the next level? Жени, готови ли сме за следващото ниво? Wij gaan verder. Така продължаваме нататък. Amen. Yes. Halleluja. Dus het woord, словото, is een zwaard, е меч, in de geestelijke realm. В духовната реалност. Amen. Wat is jouw situatie? Каква е твоята ситуация? Wat is die berg? Каква е твоята планина? Voor jou.
Коя е планината за теб? Er staat een berg voor jou. Има планина пред теб. What is the berg? Каква е тази планина? The berg die voor jou staat. Планината, която стои пред теб. Vanavond die berg. Тази вечер. Door geloof. Тази планина. Die berg gaat bewegen. Чрез вяра. Die berg gaat weg. Преместена. Die berg wordt omvergehaald. Ще бъде премахната. Amen. Door machtige vrouwen. Amen. От силни жени. От мощни жени. Amen. Ти уберах ти ситуации. Ситуацията, твоята планина. Dat verhoud niet onmogelijk is. Тази, която не е невъзможна за Бог. God gaat jouw mond, vrouw, gebruiken. Така че жено, Бог ще използва твоята уста. Om die berg weg te halen. За да премахва планини. Die vijand staat in jouw weg. Врагът стои на твоя път. Misschien al jaren. Може би от години. Je maakt je zorgen. И ти се притесняваш от това. Maar ik laat jou vanavond begrijpen. Но искам тази вечер да ти кажа, да разбереш. Of herinneren. Или да си спомниш. Hoe de verschil van natuurlijke realen. Каква е разликата от естествената реалност. En de geestelijke realen. И духовната реалност. Het werkt niet hetzelfde. Не работи по един и същ начин. Onze verstand is natuurlijk, van natuur. Нашето разбиране е естествено. Maar als wij iets willen krijgen. Но ако искаме нещо да получим. Of een beweging willen brengen. Или да правим така, че да се раздвижи. Naar de next level. Да мине на следващото ниво. Er is een groot verschil. Има наистина голяма разлика. And that is what wij vrouwen moeten begrijpen. И това е, което ние жените трябва да разберем. In nature. В естественото. Kan onze emoties. Нашите емоции. Kan rol spelen. Могат да играят много голяма роля. In the situations. В ситуациите. Maar dat zal ons niet naar the next level brengen. Но това не ни води в следващото ниво. Vrouwen, ik zeg niet, huil niet. Аз не ви казвам да не плачете. Huil. Плачете. Maar als je klaar ben, но когато сте готови, laat dat moment, оставете този момент van huilen, на плач. In de aanwezigheid van God zijn. Да бъде в присъствието на Бога. En halleluja. En neem jouw kracht. И вземи своята сила. En als je klaar bent. И когато си готова. Op dat moment. В този момент. Dat jij gebroken bent. Когато си разбита. God zal jou een woord geven. Бог ще ти даде слово. En dat is jouw zwaard. И това е твоят меч. Dat is jouw zwaard. Това е твоят меч. Van vuur. От огън. Dat jij moet gaan gebruiken. Който трябва да използваш. Dames. Дами. Misschien huil je. Може би плачете. Ситуации вермуйт jou. Може би ситуациите ви изморяват. Maar dat betekent niet dat je zwak bent. Но това не означава, че си слаба. Want je moet weten bij wie je moet zijn. Защото трябва да знаеш при кого трябва да бъдеш. Je moet in de aanwezigheid zijn. Трябва да бъдеш в присъствието. Bij jouw vader zijn. Да бъдеш при отец. En op dat moment je laat je leiden. И в този момент да бъдеш водена. Door de geest van God. От духът на Бога. En hij zal jou bekrachtigen. И той ще ти даде сили. En hij zal jou woord geven. Той ще ти даде слово. Weet je, nadat je gehaald hebt. Знаеш ли, след като си се наплакала. Weet je wat er met jou zal gebeuren. Знаеш ли, какво ще се случи с теб. Jij zal opstaan. Ще се изправиш. Jij zal opstaan. Ще се изправиш. En met kracht. En met kracht. И със сила. En met woord van God. И със Dat is jouw zwaard. Което е твой меч. And that shall you bewegen. Това ще те доведе в движение. Into your next level. Halleluja. В твоето следващо ниво. Halleluja. Amen, dames. Amen. What your situation is. Дами, каква е вашата ситуация? Van nature zijn we emotioneel. Защото от естеството ни. Maar vandaar moeten we wel gaan shiften. Е наистина емоционално, но днес трябва да отидем по-надалеч. Halleluja. Amen. Een vrouw van geloof. Жената на вяра. Dient te begrijpen. Трябва да разбере. Dat je moet vechten. Че трябва да се бори. Да Jezus води битка. Vocht met de zwaard. Исус водеше битка с меча. Vrouwen. Жени. Wij moeten begrijpen. Ние трябва да разберем. Het is niet anders. We zijn geroepen, gekozen. Но ние сме призовани, избрани. Om te vechten. Да се борим, да водим битки. Om te strijden in de geest. В духа.
tegen срещу de krachten, силите, de machten срещу van de мощите на дявола. Ik herhaal. Повтарям. Er is geen next level. Няма следващо ниво. Zonder de duivel te confronteren. Без да конфронтираш дявола. Maar God heeft jou gekozen. Но Бог те избрал. Als vrouw, като жена. Om daar te staan. Да стоиш там. Tegen hem. Срещу него. Om hem te zeggen. И да му кажеш. Ga weg. Махай се. In Jezus naam. В името на Исус. Amen. Komt het aan? Разбирате ли това? Dus de boodschap. Посланието. Wij moeten begrijpen. Трябва да разберем. Dat wij moeten vechten. Че трябва да се борим. Begrijp dit. Wij moeten го това. Vechten. Трябва да се wij борим. Wij zijn gemaakt. Ние сме направени. There is an assignment. Имаме Opdracht op ons. Имаме задача. Op ons is er een opdracht van God. Тя е поставена от Бога. Want God heeft een opdracht. Бог ни е дал задача. Dat wij tegen de duivel, de slang, zullen vechten. Да се борим и да водим битки срещу дявола. Een vrouw moet vechten. Една жена трябва да се voor бори. Hele leven. През целия живот. Als je ziek bent. Ако си болна. Je moet vechten. Трябва да се бориш. Voor jouw gezondheid. За своето здраве. Zijn er mensen die ziek zijn? Има ли хора тук, които са болни? Zijn er mensen die ziek zijn? Има ли хора, които са болни? Een vrouw moet vechten voor haar hele leven. Жената трябва да се бори за целия си живот. Een vrouw maakt heel veel situaties mee. Защото преживява през различни ситуации. En je moet vechten. И ти трябва да се бориш. Voor alles. За всичко. Wat God jou dient te geven. Каквото Бог ти дава. Je krijgt het niet in jouw dromen, in jouw slaap. Je krijgt het niet. Не можеш дори да си го представиш, нито да го сънуваш. Wat je moet krijgen, je moet vervechten. Каквото и да каквото получаваш, за него трябва да се бориш. Sommige mensen denken. Някои хора мислят. Dat God het moet doen. Че Бог трябва да го прави. In de natuur. В естественото. Wij vechten. Ние се борим. Met de zwaard. С меча. In de naam van Jezus. В името на Исус. Maar in de geest. Но в духа. Zijn wij niet die vechten. Не сме ние тези, het които се борят. Het wordt daar voor ons gestreden. Там се водят битки за нас. Wat wij hier op aarde binden. Това, което завързваме тук на земята. Wordt in de hemel vastgebonden. Е завързано и горе в небето. Wat wij hier loslaten. Това, което оставяме тук. Wordt in de hemel losgelaten. Същото става и в небето. Dus er is een samenwerking. Така че има взаимно God heeft ons nodig. Бог има нужда Vrouwen. От нас. He need us. Той има нужда от нас. Hij heeft mij, hij heeft ons nodig. Има нужда от мен и от теб, от всички Jij нас. Moet hem laten weten wat de situatie is. Трябва да му позволиш да знае каква Jij е ситуацията. Moet opstaan. Трябва да се изправиш. Jij moet in de geest treden. Трябва да се бориш so as Jezus. Както Исус направи. Je laten leiden door de geest van God. Той се остави да бъде воден от духа. Dus vrouwen. Sommige mensen zeggen van някои хора казват, аз не мога да постя. Ik kan niet vasten. Не мога да постя. Maar de Bijbel geeft ons instructies. Но Библията ни дава инструкции. Wij moeten vasten. Че трябва да постим. Amen. Om the powers of darkness om ze vast te binden. Защото чрез поста. Amen. Vrouwen, blijf wakker, want jij mis jou woord niet. Стойте будни, не пропускайте miss това слово. Miss your word niet. Не пропускайте това слово. Казва се, каквото когато постим, така ние завързваме силите на мрака. Ik spreek met jullie hier. Аз говоря тук с вас. Met woorden. С слово. Maar in de geestelijke realen. Но в духовната реалност. In mijn geest. В моя дух. Ervaar ik iets heel zwaar. Усещам нещо много тежко. Dat God hier wil laten. Което Бог иска да остави. Santo, halleluja. Thank you, Jesus. Благодаря ти, Исус. Amen. Begrijpen wij dit? Разбираме ли een това? Een vrouw moet vechten. Жената трябва да се бори. Omdat de opdracht van God. Защото това, което Бог е дал като omdat задача. Omdat God heeft gezegd dat wij. Бог е казал, че ние. Tegen de vijand. Ще бъдем срещу врага. Ние, жените. Zullen tegen hem vechten.
ще се борим срещу него. Begrijpen jullie waarom vrouwen houden van bidden? Разбирате ли защо жените обичат да се молят? Begrijpen wij waarom vrouwen houden van aanbidden? Разбирате ли защо жените обичат да се покланят? Wij hebben een speciale roeping van God. Имаме специално призвание от Бога. Geef jezelf een groot applaus hiervoor. Дай на себе си много голями аплодисменти. Je moet vasten. Ти трябва да постиш. Jij hebt een situatie. Ако имаш ситуация. Jij moet vasten. Трябва да постиш. Jezus leerde ons in Matthäus 4. В Матей 4 Исус ни научи. Wat wij moeten doen. Какво трябва да направим? Om te bewegen. За да се движим. Amen, door geloof. Чрез вяра. Amen. Dus als jij ziek bent, така че ако си болна, jouw next level is, твоето следващо ниво jouw gezondheid. Е твоето здраве. Als je financiële problemen hebt, ако имаш финансови проблеми, your next level is, твоето следващо ниво, jij moet stappen in the geest. Е, трябва да се движиш в духа. Jij moet stappen in the geest. Трябва да се движиш в духа. Om jouw economie, за да може te grijpen, te nemen. Да хванеш тези финанси и да ги вземеш. It comes not as you sleep. Това не става as you докато спиш. Opstaat, ако се справиш, je laat je leiden, je gaat in the geest, отиваш в духа, en je gaat terugnemen. И взимаш. Amen. Amen. Je gaat het terugnemen. Взимаш го обратно. Amen. Luister, je gaat het terugnemen. Взимаш го обратно. Laat jou geloof jou zeggen. Ben jij, als je ziek bent, ако си болна, jouw geloof moet je zeggen, твоята вяра трябва да ти каже, in Jezus naam, в името на Исус, ik neem mijn gezondheid terug. Аз взимам моето здраве обратно. Ik neem terug. Взимам го обратно. Ik laat me leiden. Оставям се да бъда водена. Vraag de Heilige Geest. Попитай Святия Дух. Bring me. Bring me. Води ме. Leid me. Води ме. Bring me in fasten. Занеси ме. Leer me om te bidden. Научи ме как да се моля. En geef mij de kracht die ik nodig heb. И ми дай силата, която имам нужда. En bring me daar. И ме води там. Geef mij de moed. Дай ми дай ми наставление. Om niet bang te zijn. Да не бъда, да не се страхувам. Dat ik kan staan. Така че да се справя. En de vijand laten weten. И да покажа на врага. Dat God zegt. Че Бог казва. Dat hij mij geneest. Че той ме изцелил. Jij gaat weg. Ти ще се махнеш. En ik neem. И аз взимам. Mijn gezondheid. Моето здраве. In Jezus Christus naam. В името на Исус Христос. Wij gaan verder. Продължаваме нататък. Jij moet beweging brengen. Ти трябва да донесеш това раздвижване. Jij moet beweging brengen. Ти носиш това раздвижване. Jij moet samenwerken. Ти трябва да работиш met Heilige Geest. Заедно със Святия Дух. Om die geestelijke beweging te brengen. За да може да донесеш духовното раздвижване. Amen. En God zal jou gezondheid geven. И Бог ще ти даде твоето здраве. Wat het ook is. И каквото и да е. Wat de situatie ook is. Каквато и ситуация да е. Als je huwelijksproblemen hebt. Ако имаш проблеми. Amen. Het is niet altijd dat we moeten gaan denken van, oh, ik ga scheiden. Не винаги е така да си мислим, аз ще се разделям. Трейд, ga met de geest van God. Просто върви с духът на Бога. Трейд daar binnen. In de geestelijke realiteit. Дълбоко в духовната реалност. En commandeer. И заповядай. De duivel. На дявола. In Jezus naam. В името на Исус. Je laat mijn huwelijk los. Остави брака ми. Dat wat God voor mij heeft. Това, което Бог има Misschien за мен. Wacht je al jaren op iets. Може би чакаш години за нещо. En je wacht op God. И чакаш Бог. Maar je ziet geen beweging. И виждаш, че няма раздвижване. Misschien. Може би. Hoogwaarschijnlijk. Is hoogwaarschijnlijk is het aan niet aan God, maar aan jou. Че не е, om daarin te gaan. Не е заради Бог, но е заради теб. Je wilt trouwen? Искаш да се ожениш? Of je wilt dat God jouw huwelijk verbetert? Или искаш Бог да направи брака ти по-добър. Maar je hebt geen tijd voor God. Но нямаш време за Бога. Maar je wilt dat God het doet. Но искаш Бог да го направи. It doesn't work. Не работи така. Amen. Ik ga verder. Продължавам нататък. Amen. Het volgende. Следващото.
Ogen Очите van een vrouw. На жената. Amen. Ogen van de vrouw. Очите на жената. De ogen van vrouwen Очите на жените in de geestelijke realen в духовната реалност is krachtig. Са много силни. Daarom за това heeft God Бог е дал de vrouw на жената naast de man да бъде до мъжа geplaatst. Да бъде поставена там. Want de vrouw kan goed zien. Защото жената може да вижда добре. Dat is een bekwaamheid. Dus dat is een gave, iets speciaals. Това е дар. Dat God de vrouw gaf. Който Бог е дал на жената. De vrouw kan rechts vooruit kijken. Жената може да вижда напред. Maar de vrouw kijkt tegelijkertijd ook aan de zijkant. Но жената вижда също в същото време и отстрани. De vrouw heeft scherpe ogen. Жената има наистина остри очи. Om de man te helpen. За да помага на мъжа. Zijn wij hier? Съгласни ли сме? Misschien ben je niet getrouwd, je hebt geen man. Може би не си омъжена, нямаш мъж. Maar God wil jou gebruiken voor Jezus. Но Бог иска да те използва за Исус. Voor de bediening. За да му om служиш. Om te zien. Да виждаш. Met scherpe ogen. Да виждаш с остри очи. Om de man van God, om de engel van God te helpen zien in de geest. За да помагаш на Божите хора да виждат в духа. De vrouw is een grote vijand van de duivel. Жената е наистина голям враг на дявола. Een vrouw met de geest van God. Жена с духът на Бога. Is niet bang. Не се страхува. Hij haat de duivel. Тя мрази дявола. En zij zal de duivel zien in de geest. И тя го вижда в духа. En ze zal weten wat de duivel doet. И знае какво той прави. En de vrouw is so scherp in haar mond. И жената е толкова остра също и в устата си. Dat ze niet stil zal zijn. Така че тя не стои мирно. Zij zal laten weten. Тя ще му каже. Waar de duivel is. Какъв е той. Waar de duivel werkt. Къде работи? En zij zal opstaan. И тя ще се изправи. Met vuur. С огън. Met vuur. С огън. Met een zwaard. С меч. Ze lanceert haar zwaard. Ще извади меча. Om de duivel uit te roeien. За да премахне дявола. Heel veel vrouwen. Много жени. Huilen. Плачат. Omdat ze niet zien. Защото не виждат. Maar de dag. Но денят. Dat jij beslist. Когато решиш. Om op te staan. Да се изправиш. Om te bewegen. Да се раздвижиш. In the next level. В следващото ниво. Uit jouw natura. Извън je твоето естество. In de geestelijke realm. Да влезеш в духовната реалност. De Heilige Geest. Door de Geest van God. Тогава Святия Дух. Zul jij zien. Чрез Него ти ще видиш. En je zult de vijand zien. И ще покажеш и на врага, and че виждаш. And the Geest van God. Geloof mij maar. Повярвайте ми. Zal jou de kracht geven. И тогава Бог ще ти даде сила. Om hem uit te roeien. Om hem te vernietigen. Унищожиш дявола. Om hem te vertrappen. За да го премахнеш. In Jezus Christus naam. В името на Исус Христос. Halleluja. Geef God een groot applaus. Amen. Дай на Бог аплодисменти. Het is niet voor niets. Не е за нищо. Dat een vrouw. Че жената is naast een man, стои до мъжа, om hem te helpen, за да му помага, om te zien, за да вижда. Twee mannen samen, двама мъже заедно, in een huwelijk, в брак, ze zijn blind, са слепи. Want er moet een man zijn en de vrouw zijn, защото om de man te helpen zien. Трябва да бъде мъж и жена. Twee mannen samen. Която да помага на мъжа да вижда. Zullen blind zijn. Двама мъже заедно ще бъдат слепи. En ze zullen niet zien. И няма да виждат. Maar ze zullen zinken. Но ще потъват. Stel je voor twee mannen. Представете си двама мъже. Amen, op een grote zee. В голямо море. Ze zijn in gevaar. И са в опасност. De man is druk bezig om de schip te sturen. Единият мъж е заед да управлява. En de vrouw zit achter. Жената стои отзад. Om de man te helpen zien. Да помага на мъжа да вижда. De vrouw zal de man redden. Жената ще спаси мъжа. De vrouw zal de man waarschuwen. Тя ще го предупреди. En God roept ons. И Бог ни е призовал. Vanuit verte te zien. Да виждаме отдалеч.
That's why we were harupan. Затова сме призовани. From never the да хава. Жените имат дарбата. Да виждат надалеч. За да предупредят. For havar. За опасност. Can you forestelle? Можеш ли се представиш? Twee mannen. Два мъже. Visit. Кой ще вижда? Ze zijn blind. Те са слепи. Met alle respect. Begrijpen wij dit? Разбираме ли това? Amen. Ik zal benoemen twee belangrijke. Ще ви кажа две важни gaven, две важни дарби. Dat God, които Бог, de vrouw heeft gegeven. Е дал на жената. Twee, er zijn twee delen. Има две части. Van de vrouw, от жената. Dat heel krachtig is. Които са много много силни. Eén. Първо. Mond. Устата. Heel krachtig. Много силна. Bidders, ambidders, intercessors. Поклонници, ходатай. Kom vuur uit. Vuur van de Heilige Geest. Те, от тях излиза огън от Святия Дух. De tweede. Weten jullie wat de tweede is? Знаете ли кое е второто? Waar een vrouw heel veel kracht heeft. Където жената има много сила. Als ik dit zeg, dan zullen jullie dit begrijpen. Ако кажа това, ще го разберете. God gaf Бог е дал de vrouw на жената de opdracht задачата om het hoofd van de slang te vertrappen. Да стъпче главата на змията. Krachtig. Силно. Er zit heel veel kracht in onze benen. В краката ни има много сила. Er is heel veel kracht in onze voeten. На нашите крака има много сила. Als God ons roept, ако Бог ни е призовал te vertrappen, да настъпим дявола, dat betekent er is heel veel kracht in onze benen. Това означава, че в краката ни има много сила. And the Satan werkt и дявола om de mond van de vrouw te snoeren. Се опитва да се промъква в устата на жената. Want de vrouw dient de slang te vertrappen. Защото жената е тази, която трябва да настъпи змията. And the slang, what doet hij? А змията какво прави? Hij bijt. Хапе. The heel. Хапе the hak. Петата. Want dit is de enige plek waar hij dan ons kan grijpen. Това е единственото място, където той може да ни ухапе. Wij vertrappen zijn ние hoofd. Ние го настъпваме по главата. Te verbrijzelen. En hij pakt op dat moment wat hij kan pakken. А в същия момент той хваща това, което може. En zo probeert hij ons te verwonden. И той се опитва така да ни нарани. En als de vrouw verwond is, ако жена е наранена, dan is zij zwak. Тогава тя става слаба. De vrouw, de gevaar is om emoties te vallen. И това е опасността за една жена да влезе в своите емоции. Daarom. Затова. Als een vrouw wil naar next level. Когато една жена трябва да мине в следващото ниво. Je moet bewegen in de geest. Трябва да се движиш в духа. Luister, om te bewegen in de geest. А за да се движиш в духа. Het is belangrijk voor een vrouw. Е важно за една жена. Om te genezen. Да се изцелява. Innerlijke genezing. Вътрешно изцеление. Van al de wonden. От всички dat de duivel. Всички рани от дявола. Ons heeft aangericht. Които той е направил. Които е насочил към жената. Ние трябва да се изцеляваме. Heel veel vrouwen много жени gaan niet naar the next level. Не минават в следващото ниво. Vanwege de wonden. Заради тези рани. De wonden moeten genezen. Тези рани трябва да бъдат изцелени. Als de wonden niet genezen, ако те не са изцелени, het zijn de wonden die ons houden in de situatie. Това са раните, които ни задържат в ситуациите. And that is the plan van de Satan. И това е планът на Сатана. Om niet te kunnen gaan. Да не може да продължим. Met de geest van God. С духът на Бога. Naar the next level. Към следващото ниво. Als
Door een situatie je hebt iets meegemaakt. Чрез ситуациите, които преживяваш. Je bent vrouw. Ти си жена. Verwond geraakt. Биваш наранена. Het is belangrijk voor jou. И е важно за теб. Om te genezen. Да бъдеш изцелена. Want die bite van de bite van de Satan in jouw heel of haar. Ухапването на змията на твоята пета. Om jou te mankeren. Е да те маркира. Манкира. Манк да макан. Хендикеп. Да те направи та неспособна. Wat Satan doet? Това, което Сатана прави. Heel veel vrouwen. Много жени. Hebben last van hun benen. Ги болят краката. Knieën. Болят ги колената. Voeten. Ходила. Wij moeten dat herkennen. Трябва да го разпознаваме. Want als je last hebt van jouw knie, ако примерно те боли van voet, коляно, крак, je hebt dan pijn, ходило, je kan niet naar voren gaan. Ти не можеш да продължиш напред. Je kan niet naar your next level. Не можеш да минеш на следващото си ниво. En ik geloof, и аз вярвам, dat de Satan, че Сатана wil vrouwen, hij bijt ze. Той хапе много жени. Zoals de slang hun bijt. Както змията ги хапе. En hij mankeert ze. И той ги прави неспособни. En hij wil ze handicap maken. И иска да ги направи като инвалиди. Knie problemen. Проблеми с коляно. Been foot problemen. Ходила. Maar in de geest. Но в духа. Kan het zijn dat je gebeten werd. Може да бъде така, че ти си ухапана. Ik zeg dit. Казвам това. Begrijp. Разбери. Het verschil. Разликата. Van het natuur. От естественото. En in de geest. И духовното. Begrijp dit. Разбери го. Als je wilt. Ако искаш. Gaan voor jouw breakthrough. Да се движиш към към твой пробив. Je moet weten. Трябва да знаеш. Als je pijn hebt, ако те боли, als je verdriet hebt, ако си тъжна, als je boos bent, ако си ядосана, je houdt mensen in your heart, или задържаш хора в сърцето си. Je kan niet naar your next level. Тогава не можеш да минеш следващото си ниво. Dat moeten wij begrijpen. Това трябва да го разберем. Als vrouwen dit begrijpen, ако ние жените го разберем, hoe het werkt in de geest, как това работи в духа, en dat is wat wij meestal verwaren door onze emoties. Това е което ние по принцип задържаме или объркваме. Begrijpen wij dit, vrouwen? Vaak is onze emoties gebroken. Често нашите емоции биват разбити. En wij verwaren alles. И се объркваме във всичко това. Wat van nature en geestelijk. Кое е естествено и кое е духовно. Wij moeten gezond zijn. Трябва да бъдем здрави. Genezen zijn. Да бъдем изцелени. De geest van God. Dan kan hij met ons bewegen. Така че духът на Бога да се движи с нас. Amen. Hij brengt ons daar. Той ни води там. Een genezen vrouw. Една изцелена жена. Is een sterke vrouw. Е силна жена. Is een krachtige vrouw. Е мощна жена. Is een gevaarlijke vrouw. Е опасна жена. In de geestelijke realm. Halleluja. В духовната реалност. Mensen, ik wil het tot hier laten. Така че, Amen. Хора, искам да го оставя до тук. De geest van God zegt mij. Духът на Бога ми казва. Vrouwen moeten gaan opstaan. Жените трябва да се изправят. Er moet genezing komen. Трябва да дойде изцеление. In the geest, в духа. In your geest. В твоя дух. And then come the geest van God. И тогава идва духът на Бога. Samen met you. И той идва заедно с теб. As you're boos bent, ако си ядосана. As you're boos blijf, ако станеш ядосана. As you're verdrietig bent, ако си тъжна. Of verdrietig blijft, и оставаш тъжна. You can't not bewegen. Не можеш да се движиш. Hij zegt mij. Той ми каза. Er moet genezen komen. Genezen komen. Трябва да дойде изцеление. Faith. Amen. Movement by faith. Да се движиш чрез вяра. Stel je voor. Представи си. You bent sick. Ти си болна. Je blijft God zeggen, genees mij, genees mij. Бог, изцели ме, изцели ме. En je gebruikt medicatie. Използваш лекарства. En je zet geen beweging. И не виждаш движение. Door geloof.
Ако няма движение от твоята вяра, тогава няма да дойде изцелението. Но, например, ако имаш проблем, и Святият Дух е с теб, примерно си болна или да боли коляно, не можеш да се движиш добре, и виждаш неща да се случат в живота ти, които heel veel is niet aan het bewegen voor jou. Много неща стоят на едно и също място. Jouw leven is jaren op dezelfde plaats. С години нещата си стоят както са. Als je dat begrijpt, ако разбереш това, er is iets met mij. Има нещо с мен. Mijn leven stagneert. Нещо става с живота ми. Er is geen beweging. Няма движение в живота. Als je dat begrijpt, ако разбереш това, en je bereid je voor, и се приготвиш, en je zegt, Heilige Geest, и кажеш, Святи Дух, help me, помогни ми, bring me daar, води ме там. Ook al heb je pijn of je hebt iets, дори да имаш болка или нещо, je hebt pijn of je hebt iets dat jou dwars ligt, dat stoort jou om vooruit te gaan, което те спира да продължаваш напред. Maar daar waar je bent, там, където си, door jouw geloof, чрез вяра, kan je die berg zeggen, можеш да кажеш на планината, махни се. Окал, как можеш? Ben je ziek? Окал, ben je ziek? Ако си болна, je kan zeggen, можеш да кажеш, je kan iets doen, je kan moet luisteren naar de Heilige Geest. Трябва да направиш нещо, това е да чуваш Святия Дух. Wie hoort Satan spreken met hun in hun hoofd? Кой чува? Zijn er hier mensen die horen dat Satan spreekt met hun? Има ли хората, които чуват Сатана да им говори в главите? Niemand? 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 Никой ли? Als je dat niet herkent, ако това не можеш да го разпознаваш, je herkent het niet. Не го разпознаваш. Maar hij komt wel. Но той идва. Voor iedereen. За всички. Hij komt spreken. Той идва да говори. Om jou te laten weten. За да ти каже. Je zult niet lukken. Het zal да je niet goed успееш, gaan. Няма het zal да je slecht gaan. Dat wat je doet, heeft geen zin. Това, което правиш, няма значение. Bla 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 bla. Bla bla bla, така нататък. Als jij zijn stem hoort. Ако чуваш гласът му. Dat betekent je moet, je kan de stem van Heilige Geest horen. Означава, че можеш да чуеш. We zijn bijna klaar. Да, означава, че можеш да чуеш и гласът на Святия Дух. Stel je voor, представи си, че те боли. Maar, je luister niet naar de pijn. Но не чуваш тази болка. Je luister naar de Heilige Geest. А чуваш Святия Дух. Voor oplossing. За решение. En je zegt het, en hij zegt jou. И той ти казва. Mijn dochter. Дъще. Pak die salving. Вземи мирото. Pak die salving, olie. Вземи мирото. En begin te smeren. И започни да мажеш. Op die plek. На това място. Waar je pijn bent. Където те боли. Waar je ziek bent. Където си болен. En je zegt hem. И кажи му. En je doet wat hij zegt. Luister. И правиш това, hij което wil той ти казва. Helpen, maar je bent ziek. Той иска да ти помогне. Maar in your geest. Но ти в духът си. Hoor je. Bijvoorbeeld, pak de salvings oil. Вземи мирото. Намажи го. Smeer het op jouw knie. Намажи го на твоето коляно. En begin te spreken. И започни да говориш. Begin te spreken. Започни да говориш. En maar je gelooft het. И го вярваш. Maar je hebt pijn. Но имаш болка. Je bent ziek. Ти си болна. En je spreekt tegen. Но му говориш. Van die berg moet je tegenspreken. Защото трябва да говориш срещу планината. Om die berg te zeggen. Трябва gooi да je zelf omver. Gooi jouzelf omver. Махни се и се хвърли. En omdat je gelooft. И защото вярваш, защото говориш, en je laat je leiden door de Heilige Geest, и си воден от Святия Дух, je laat hem doen wat je doet wat hem и правиш това, je doet wat hij jou zegt, това, което той ти казва, dat zal je brengen naar jou, това ще те води до твоето следващо ниво, dat zal je brengen, want je hebt geloof, защото ти имаш вяра, ти го вярваш и го правиш, и си заповядал, en op een dag, и в един ден, die zo liep op een dag миро, dat je niet besef ден, sta je op без дори да разбереш, се en je справиш, begint te lopen и започваш да ходиш, je begint te wandelen започваш да се разхождаш totdat je besef oh, докато се осъзнаеш oh, ik kan weer lopen oh, аз пак мога да ходя so gaat het така in the се случва в духа dat betekent je bent gegaan naar jou означава, че си отишла на твоето следващо ниво. Амен. Амен. God zegen jullie. Бог да ви благослови всички.
Amen. Geef de Heer een groot applaus. Нека да дадем слава на Бога. Geef de Heer een groot applaus. Отдай му голяма слава. Geef hem een groot applaus, een groter applaus. Дай му по-голяма слава. For what he has done in your life. За това, което той ще направи в живота ти. Thank him at that moment. Благодари му в този момент. That he is. Че той е тук. But he is here. Защото той е тук. At moment that he is from God made that word have. Когато Бог, когато Святия Дух ми даде това слово, thank the God for your life. Аз му благодарих за вашите животи. Want that word have made gezegend. Защото това благослови мен. And I thank the God. И аз благодарих на Бог, that you may uitgenodigd hebben. Че вие ме поканихте. Want this had me ook naar mijn next level brengen. Защото това знам, че ще ви заведе както вас, така и мен. Allemaal, в следващото ниво. Той е за всички нас. Hallelujah.